Здравейте, малки, големи и още по-големи приятели на Държавен куклен театър Варна. Аз съм актьорът Галин Гинев и днес в нашата детска театрална занималня ще ви покажа как в домашни условия от хартиена турбичка можем да си направим една страхотна кукла. Готови ли сте да видите как ще изглежда тя? Ето сега ще ви покажа. За тази цел ще са ни необходими хартиена турбичка, ножичка, маркери, лепило и цветна хартия. Ето в тази част на плика слагаме цветният картон, след което очертаваме долната страна на нашата физиономика. Например, ето така. След което я изрязваме. След което трябва и да я залепим. Очертаваме и изрязваме горната устна. Също я залепваме. От парче сгънат бял картон си правим два зъба. Очертаваме и изрязваме две елипси за ноздри. Две основи за очи. Върху прегънат лист начертаваме двете ръчички и ги изрязваме. Thank you.
След което ги залепяме ето така. Това беше всичко за днес, скъпи приятели. Надявам се да ви е харесало и да се опитате да го направите вкъщи, след което да ми направите снимка и да ги изпратите като коментар на това видео. Благодаря ви и довиждане, до нови срещи!